Създаден през 1964 година като висш общо-технически задочен институт, Технически университет Габрово прерасна в съвременен учебен и научно-изследователски център с богата и модерна материално-техническа база, който осъществява тясно сътрудничество с висши училища на 1967-1968 година по две специалности. Днес то се осъществява в факултет електротехника и електроника, факултет машиностроене и уредостроене, стопански факултет и технически колеж Ловеч. В ВМИ Габрово се въвежда факултетна структура през 1983 година и се откриват факултет машиностроене и уредостроене и факултет електротехника. Факултет машиностроене и уредостроене е получил редовна институционална акредитация от Националната агенция за оценка и акредитация през 1998 година. Той разполага с богата материална база, включващи машини с цифрово програмно управление, роботи, компютърна и измерителна техника. Високо квалифицираните преподаватели, научна степен доктор. Автоматика, информационна и управляваща техника е специалност, която подготвя инженери в областта на информационните и управляващи технологии. Знанията, които получават студентите, са необходими при разработването и приложение на методи и средства, софтуер и хардуер за реализация и обслужване на компоненти и системи за управление на технологични процеси и устройства. Завършилите специалност микропроцесори, микрокомпютърни системи и контролери за управлението на производствени процеси, усъвършенстване, поддръжката и ремонта на електронна апаратура в промишлеността, транспорта и бита, организационно-управленческа дейност на фирми с програми. От 1997 година Технически колеж Ловеч е интегриран в структурата на Технически университет Габрово. Специалностите, по които се извършва обучението, са акредитирани от Националната агенция за оценяване и акредитация към Министерския съвет. Обучението е в съответствие с единните държавни изисквания за придобиване на висше образование в последните специалности: машиностроене и уредостроене, електротехника, текстилна техника и технологии. Срокът на обучение в колежа е 3 годишен за редовна форма и 3 годишен за задочна форма. Завършилите придобиват висше техническо образование с образователно-квалификационна степен специалист. Международната дейност на университета се осъществява от Университетския център за международни програми и проекти. Техническият университет поддържа активни контакти с 17 висши училища от 11 страни. В условията на ограничена държавна субсидия за висшето образование, голямо значение за подпомагане на студентската мобилност, за повишаване на квалификацията на преподавателския състав, за разработване на нови учебни планове и програми и подобряване на материалната база на университета, оказва участието в международни програми: СИПУС, Леонардо да Винчи, Скопис, Сократес, Еразмус, 5-та и 6-та научно-изследователска рамкова програма на Европейската общност. Със средства на Европейската комисия започна въвеждане на Европейската система за трансфер на кредити в 3 факултета на Техническия университет Габрово, което е предпоставка за развитие и приложение на европейските измерения в учебния процес, академичното признаване на периоди на обучението и квалификацията в общността на европейските държави и развитието на студентската мобилност. Технически университет Габрово предлага на най-добрите студенти възможности за едносеместриално обучение в чужбина в рамките на програма Сократес Еразмус, фирмена практика в чужбина чрез програма Леонардо да Винчи и краткосрочни специализации чрез програма СИПУС. По традиция, всяка година в Технически университет Габрово се провежда научна конференция. С започването на новия век тази инициатива се организира под името Унитех, под мотото
Университетската наука и сътрудничество – мост към европейската интеграция. Стремежът е не само да се увеличава присъствието на учени от много страни, но и да се издига все повече научното ниво. Аз съм Драгомир Миренич, ректор на университета в Баня Лука, Република Сръбска и генерален секретар на Академията на науките. Миналата година подписахме договор между университетите в Габрово и Баня Лука и вече виждаме резултатите. Участието в програмата Темпус ФАР и програмата за реконструкция на висшето образование в Югоизточна Европа. Нашето участие в конференцията ще допринесе за доброто на нашите два университета и висшето образование, науката и технологията на Балканите, Югоизточна Европа и развития свят. Идвам от Одрин. Професор съм в Тракийския университет. В България съм за трети път, в Габрово за втори. Между нас и Габровския технически университет има договореност за сътрудничество. Много съм щастлив и ще направя всичко, което зависи от мен, за разширяването и укрепването на нашите връзки. Umuyor ve bu konuda da elimden geleni yapacağıma söz veriyorum. Ja bih najprije želeo da izrazim svoje zadovoljstvo što sam ponovno... Най-напред искам да изразя задоволството си, че съм поканен от университета в Габрово и пожелавам много успехи в бъдещата работа. Много успеха u budućem radu. Ja sam imao priliku ranije kao rektor univerziteta u Nišu. Имах честа като ректор на университета в Ниш да подпиша съвместния договор и вече имаме 10 годишно сътрудничество. Мога да кажа, че двата университета силно си помагаме. Дългогодишни тесни връзки на сътрудничество свързват Техническия университет Габрово и Националния технически университет на Украина, Киевската политехника, в областта на научната, учебно-методичната и обществената работа. Основана през 1964 година, днес библиотеката на Технически университет Габрово разполага с над 170 000 тома. Разположена е в красив парк, две отделни сгради, непосредствено до учебните корпуси и студентските общежития. В нея са обособени заемна служба, библиотечна служба, отдел за научно-техническа информация и 3 читални зали с 50 места. В корпус 6 се намира и читалня с 40 места. Там се ползва учебна и справочна литература и фонд от над 1 500 000 описания на патенти. На студентите са предоставени за ползване 5 общежития с 1253 легла, 2 студентски стола 656 места и 5 кафе-сладкарници. Техническият университет притежава и използва рационално богата спортна база, ски база в местността Озана, водна база село Младен и планинска база село Потока.